Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Симеон Атанасов се интересува от това какво се случи с биометричните ръкавици на пилотите и с тези данни, които в реално време можехме да видим като пулс, натоварване и всичко останало върху екрана по време на състезанията. Има ли някакво развитие по тази тема? Той на времето видял някаква статия. Мисля, че за съжаление няма развитие по тази тема, защото не се оказа достатъчно точна нито информацията, нито желанието на отборите това да се показва. Сега знаете, че цялото внимание е концентрирано върху камерите, които се интегрират в каските. Миналата година само в каските Бело, сега успяват да правят някакви други разработки и честно казано, наистина не знам какво можем да очакваме в бъдеще. Опитват се от ФОМ, новите собственици от Liberty, да увеличават информацията, но наистина с тези биометрични ръкавици мисля, че темата някак си заглъхна. Наистина не съм виждал някаква информация по въпроса и ще бъде интересно, ако има развитие. В предстоящия сезон се надявам да бъда няколко състезания и бих могъл да се опитам да науча нещо по въпроса. Така че това е което мога да кажа за момента. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.